Уважаеми зрители, правим рязък за вой. Отиваме в Украина. Загинали и ранени, включително деца, щети по жилищни сгради, стотици хиляди украинци без ток. Това е равносметката след поредната мощна ракетна атака на Русия по Украина в началото на годината. Русия използва комбинация от оръжия срещу украинска гражданска инфраструктура във втория ден от новата година. Първо изстреля поредица от ирански дронове клас Шахед, за да претовари противовъздушната отбрана. А след това продължи с различни типове ракети, оказали се смъртоносни. Основно атаката бе срещу Киев. През цялата нощ бяхме под обстрел. Първо имаше дронове камикадзе. След това заспахме за секунда и ни събудиха експлозии. Този път от ракетите. Аз и детето ми се скрихме в коридора. Прозорците ни се изпочупиха и се разлетяха из апартамента. О, Боже, какъв ужас е това! Защо се случва? На 2 януари отново имаше удари от руските нечовеци. Най-малко 70 ракети бяха свалени, като почти 60 от тях бяха в района на Киев. Брутални удари бяха нанесени и по Харков. Благодаря на всички по света, които помагат с зенитни системи. Русия ще отговаря за всеки отнет живот. Да, както чухте от изявлението на президента на Украина Зеленски, освен срещу Киев въздушни атаки е имало и срещу Харков. Затова решихме да поканим и професор Михаил Станчев тук при нас. Доскоро той беше преподавател в Харковския университет. Вероятно продължавате да преподавате онлайн или са прекъснати и онлайн лекциите. Не. Здравейте, добре дошли. Мирна година пожелавам. Благодаря и аз пожелавам мирна и спокойна година на вашите телезрители, на цяла България. Да, продължаваме да работим, но от 1 януари до 10 февруари няма да има никакви занятия заради ситуацията. Затова беше съкратен малко семестъра. До 29 декември трябваше да приключим с всичко. Да. И точно на 29 започнаха масираните удари срещу Киев, а после срещу Харков. Това е бомбардировката на двете столици. Вие знаете, че Харков е бил първата столица до 34-та година, след това Киев. Ако вземем така общо взето, за цялата 2023 година Русия изпрати около 2500 ракетни удари. Около 16 удари с артилерийските. 22 000, говоря за десетки хиляди, 16 хиляди, извинявам се, авиационни удари с тела направляващите бомби. И 22 хиляди с система ГРАД. Нали? Това доведе до много и жертви и разрушаване на, не само на военната инфраструктура, но и на гражданската. Последно, което аз се чух с жена си, едва му влязах във връзка на новата година. Да кажем пак на нашите зрители, извинявайте, че ви прекъсвам, че да. Всъщност вашата съпруга е в Харков. Тя е в Харков за сега. Единствено, тя ми каза, че на 29-те, например, не се спали цяла нощ, защото постоянно бомбардираха. В Харков само бяха пуснати около, само да не се излъжа, 17 ракети, докато основната част беше към Киев. И понеже съм бомбардирали недалеч от нашия жилищния блок, каза, де-факто цяла нощ не спахме. Това се повтори и на 2 януари. Три ракети ударяха по центъра на града и университета, и съседния икономически университет пострадаха около 500 прозорци. Просто останахме без стъкла. Аз говорих с декана, добре, че няма преподаватели, няма студенти, а само един загинал, двама ранени от жителите на града. Което позволява да казвам, че Путин, така новогодишното поздравление в кавички за украинския народ, за да покаже, че той няма да остави на спокойствие Украина, и ще продължава да бомбардира. Де-факто си сменя тактиката срещу Украина, понеже наземните операции нямат успех. Ние все пак се умяваме да отбием атаките в района на Купянск, а там голямо съсредоточение на руската армия, около 100 000 войници. И първата танкова армия на Русия около 1000 танка.
Това е опасно. Знаете, че от различни страни идват информации за това как Путин започва етап по етапно да говори за преговори. Вярвате ли обаче на тези информации? Последната, която коментирахме и вчера с генерал Сависъбев, беше информация от вестник Нью Йорк Таймс. Една статия, в която всъщност беше поместено това, че Путин, един вид, перефразирам, е готов да започне преговори за мир. Той не е, че е готов. Той настоява това да стане на неговите условия и различни информации се появяват в западната преса, разбира се, поддържане от руската информационна система, за да накарат Украина да седне за масата на преговори, при условие, че Крим, Донбас и новите окупирани територии. С условието за отстъпване на територия. Да. Рамундсен, бивши генерален секретар на НАТО, изказа я отново не за пръв път идеята, че може би Украина се струва да бъде приета в НАТО в рамките на тези територии, които тя контролира, без територии, които са завладени от Русия. На Путин това му трябва сега, за да постигне някаква пауза. Така, това обаче, това е много интересно. Да. Ако Украина влезе в НАТО с териториите, които към момента все още притежава, да, но всичко останало, което е окупирано от Русия, е извън... Извън контрола на Украина. Да. Това, какво ще се случи? Всъщност Украина ще бъде ли удовлетворена? Защото Зеленски неведнъж е казвал, че ще продължи тази война до тогава, до когато всъщност се стигнат до примирие и преговори, но без условието да отстъпва, да, Украина своя територия, това е на Русия. Вярно. Желанието на Украина, на политическото ръководство на Украина, да се върне териториите в граница на 1991 година, е разбираемо и юридическо оправдано, защото това е наша територия. Обаче, кога ще можем да го направим, това е голям въпрос. При тази ситуация, която Западът обещава помощ, нали, последните цяла година, обещаните 1 милион снаряди, които го обсъждат тези цяла година, и една трета доставяха до Харков, до Украина. Докато Корея, без да дискутира, постави на Путин 1 милион снаряди. И сега подготвя още 2 милиона. Китай помага чрез Корея, разбира се. Иран директно с шахедите. Доставки, така наречени диктаторските режими, с които се съюзява Путин, по-са успешни в това отношение, в краткосрочна перспектива. Но ако Украина влезе в НАТО, това в определен степен може да задържи войната, но няма да реши основните проблеми. Замислих се, ако тези започнат да се появяват колебания по отношение на въоръжаването на Украина от страна на Запада, визирам и Съединените американски щати, там също започнаха да се чуват такива гласове, че не могат да се отделят толкова много средства за Украина и за въоръжаването, особено като изникне конфликта в Близкия изток. Какво ще се случи? Еми ще се случи, че 25-та година, аз една от... ме питаха, вече две Коледи посрещате в България. Аз се опасявам, че посрещна и третата. И 24-та година няма да бъде изключение. Ще бъде сменена, може би, стратегията, защото само 30% военната помощ от НАТО и от САЩ дойдоха. Обещаваните така наречени 41 самолет F-16 и то най-малко през пролета на тази година, мене ме очудва. НАТО и щати имат 6000 самолета F-16, които вече не ги ползват. Ако бяха дали самото начало поне 1000, нямаше вече да говорим за войната в Украина. Вчера с генерал Събев, пак цитирам част от този разговор, всъщност се заговори за това, че през тази година Украина трябва да произведе много-много дронове, доколкото разбрах аз. Правилно ли съм разбрала? Има такава идея, и тази програма обявена от Зеленски. И ние наистина започваме да ги правим, защото ни друг изход нямаме. Не можем да се надяваме 100% на това, че ще ни помогнат. И аз разбирам от някаква си страна, че западните страни, те се опасяват си, има определена граница на обезпечаването на тяхната си сигурност. Те никога няма да дадат това, което те трябва да се го използват за собствените цели. Те ще дадат това, което вече не използват, не трябва. Да. Както и сега 1000 ракети, които ще бъдат сменени в НАТО, ще бъдат, няма да се употребяват, най-вероятно ще ги дадат на Украина.
Това ще помогне в определена степен. Аз се надявам, че 24-та година Западът започна да говори по-конкретно. Борел с Сикорски обсъдяха този въпрос с полския ръководител, че трябва да се засили помощта на Украина. Иначе Путин няма да се спре. И да се засилят и икономическите санкции. Защото в това число е на поставките на контрабандните елементни бази, които руснаците ги използват за произвеждане. Русия направи определени изводи от първи етап на войната. Те направяха мощни три линии, отбранителни линии покрай Донбас. Второто, започнаха, мобилизираха своя военно-промишлен комплекс, произвеждат около 100 ракети на месец. Те в момента имат действащи 900. Но тя ще продължава да ги произвежда. И Украина не може да чака. Тя заяви, че тя ще започне производство на такива ракети. И не ги имаме, но в малко количество, разбира се. Ние не можем да се противопоставим по резервите и мощността на Русия. Тя не превъзхожда все пак. И по мобилизационния резерв. Путин каза, че няма да прави мобилизация. И той има 647 000 войници на границата. Ние имаме около 230. Разликата е огромна. Три пъти. Значи, така наречената обявената, може би, мобилизация на 450 хиляди ще промени малко ситуацията, но тези хора трябва да бъдат подготвени. Не може да се изпраща и така. Мен да ме изправят сега на фронта, само мене трябва да ме защитават. Аз от мене файда ще няма. Така че ситуацията е много сложна и аз мисля, че тая война ще продължи. Тя ще се смени. Тоест няма да се стигне според вас. Вашата прогноза е, че 24-та няма да е годината, в която ще се седне на масата на преговори. Може би в най-добрия случай началото на 25-та. Началото на 25-та е по-реалистично за вас да се започнат някакви преговори. Ще се върна след малко на преговорите. Искам обаче да ви попитам отново за този сценарий, който споделихте за влизането на Украина в НАТО, но с териториите, които владее към момента. Тоест, окупираните от Русия да не са част от договора, който да се подпише. Разбирам. Това обаче ще бъде ли приемливо според вас от политическото ръководство в момента от властта в Украина, от Зеленски? Официално. Аз изобщо не знам Зеленски даже как вървят разговорите. Да, не казва не. Но за такъв сценарий ли се говори категорично? Влизане един на Украина обаче... Да. Но за сега в публичното пространство в Украина за това не се говори. Но аз мисля, че това може бъде един от вариантите. Все пак ще спрем руската офанзива поне на тези територии, които... А после на нас ни трябва също време да си подне и икономиката, и военното производство, да набере и мобилизационни сили, за да можем да изгоним руснаците от територията. Но това няма ли да означава, че на практика Украина ще се съгласи окупираните територии да останат в Русия? Защото ако влезем в хипотезата, че тя вече е член на НАТО, тя не би могла да влезе, да продължи тази война в окупираните от Русия територии, защото това би означавало, тя може, но това би означавало, че и НАТО ще трябва да бъде въвлечено в този. Да, това ще бъде спънката. НАТО няма да позволи. А НАТО не иска, доколкото няма разбирам да... Даже една от идеите на Кисинджер, той за първ път обяви тази идея. Още в началото на конфликта беше, между другото, казва. Той каза, че най-напред беше против влизането на приемането на Украина. А после така, трябва да я приемем поне в тези територии, които тя контролира, за да бъде контролируема украинската армия, за да не започне това, което те не искат. Тоест да започне войната на територията на Русия. Това е също един вариант. Затова ние официално за тези неща не говорим. Аз мисля, че политическото руководство няма да говори днеска да в това отношение, но ще се опитват поне при тези ситуации да освободят тези територии. Но става много трудно. Както виждате, върви опозиционната война. Та новата стратегия, за която говори генерал Залужник, главнокомандващ, с получаването на ракетите за далечно разстояние, да се бият логистичните центрове, площадките. Защото, например, ракетите Искандер и С-40, 400. Мечте от Белгородската област от Белгород до Харков летят за 40 секунди. Ние не успяваме да реагираме. И винаги въздушните тревоги стават след ударите, което е неприемливо. На финала, С-300 успяваме, но С-400.
Много е интересен за мен този разговор. Надявам се за нашите зрители. За съжаление, времето ни приключи. На финала сме. Връщам ви в Харков. И искам да ми кажете как всъщност продължава живота там, защото вие абсолютно предполагам всеки ден се чувате с вашата съпруга и тя от първо лице ви разказва нея. Какво се вижте случва. Ли какво? Аз с нея чувам се, разбира се, тя ми е жена. Но аз говоря с моите приятели, говоря с колегите, които там са в Харков. Нямам възможност да говоря с моите студенти, които са на фронта. Но не искам да говоря. Имам връзка с тях. Да. Няма да казвам каква. Те ме информират. Каза, че ситуацията може да се промени, ако получим необходимата военна помощ, поне сме в състояние да изгоним руснаците от тези територии. А как живеят? Понеже виждаме тези кадри. И сега, да ви кажа честно, аз не мога да си представя как можеш да живееш нормално в такава сега, обстановка. Слава Богу, значит, говоря пак за Харков. Да. Защото все пак бяха ударени 110 населени пункта в Украина, това число е 7 в Харков, това число е в Харков. Няма ток, няма връзка, Киевстар беше блокиран, но сега се възстанови. Аз питах, има ли ток? Има. Топло има ли? Слава Богу, има. Това е относително добрата новина, която можем да извадим. Все пак аз се учудвам на въобще на настроението на хората, че продължават да съществуват там, да се движат. Да. Транспорта в Харков е безплатен до ден днешен, за да могат хората да си стигат до работата и продължават. Благодаря ви, професоре. Онлайн. Благодаря ви, професоре. Разчитаме на връзката с вас, за да ни разказвате какво се случва в Украина и пак да кажа на финала. Дано пък 24-та година да бъде годината, в която да се тръгне в посока на мира. И този конфликт, се надявам, да, че 24-та година има един ден повече, отколкото други. Да успя за този ден. Да, благодаря ви много. Благодаря ви, професор Михаил Станчев, в студиото на Твой ден. Реклама, уважаеми зрители, и поглеждаме към обстановката в страната с заболяемостта. Какво е положението? Подготвили сме доста информация от различни точки на България, но ще погледнем и в Гърция какво се случва, защото там пък връщат мерките срещу COVID-19.